Добър вечер. Включваме се, за да ви покажем изявление на президента Румен Радев. БНТ го излъчва поискано по член 52 от Закона за радиото и телевизията. Изявлението ще бъде на Дондуков 2. А всеки момент очакваме президентът да вземе своето място пред герба на трибуната, за да чуем неговото изявление и това, което той ще каже в изявление към българския народ. Знаете, вчера при откриването на сесията на парламента, държавният глава поиска отново, за пореден път, оставката на правителството. Депутатите на ГЕРБ напуснаха пленарната зала, като бойкотираха изказването на държавния глава. Така той успя да отправи своето послание към депутатите, единствено пред парламентарните групи на ДПС и на БСП. Малко по-късно в коментари в Народното събрание БСП коментира, че отново настоява и поставя същите искания за оставка на правителството и декларира за пореден път подкрепа на протестните действия, които се случиха непосредствено до сградата, новата сграда на Народното събрание, която се намира в бившия партиен дом. Както разбирате и виждате, президентът вече започва своето изявление. Уважаеми сънародници, през изминалото денонощие властта режисира провокации, които дадоха повод за масово и несъразмерно полицейско насилие над протестиращите и журналисти. Пострадалите са десетки. Както сред гражданите, така и сред органите на реда. Моята първа мисъл е за всички пострадали и техните близки, които изживяха тревогите от изминалия ден. Междувременно, пред очите на българите се търгува парламентарна подкрепа за проекта за нова конституция. Концесионират се плажове, обещават се постове, раздават се пари. Опитът да се прокара нелепа, но угодна за статуквото конституция със силата на парите и под заслона на полицейските щитове е престъпно посегателство над бъдещето на България. Тези действия рискуват да хвърлят страната в дългосрочна безизходица. Парламентаристите от мнозинството, които не смеят да погледнат своите избиратели в очите, под охраната на полицейски кордони отхвърлиха за пореден път вето и гласуваха 60 годишните концесии и други ощетяващи държавата промени в закона за подземните богатства. Днес дори сведоха хилядите мирно протестиращи български граждани до криминален контингент, с което осветиха истинския менталитет на властта, която години наред ограбва България. Парламентът продължава и опита с серия от промени да обезсмисли на практика машинното гласуване и да отвори възможности за опорочаване на всички следващи избори. Действията на управляващото мнозинство не само провокират гражданския мир. Те задълбочават кризата и превръщат България в заложник на собственото му политическо оцеляване. Затова призовавам и протестиращите, и органите на реда да запазят спокойствие и да не позволяват да бъдат въвличани в сценарии за оцеляването на компрометираната от корупция и насилие власт. Протестът е единствено възможното и оправдано гражданско действие срещу похищаването на българската демокрация. Дълг на всеки български гражданин е да каже не на насилието, репресиите и беззаконието. Незабавната и безусловна оставка на кабинета е единственият изход от кризата.
Благодаря за вниманието. Видяхте наживо изявление на президента Румен Радев. Той отново, чухте и видяхте, поиска оставка на кабинета. Призова протестиращите и органите на реда да запазят спокойствие. Определи протестите като режисирани от властта. Спомена за полицейско насилие и търгуване на парламентарната подкрепа за промяна на Конституцията. Държавния глава отправи обвинения към депутатите от мнозинството по отношение на оценката на протестите и отправи критика към предстоящото машинно гласуване и промени на изборния кодекс в частта за машинно гласуване. Обобщение на всичко по-важно от деня очаквайте в централната ни емисия по света и у нас в 20 часа. Довиждане! Thank you.